Здравейте, аз съм Бургер БГ. Да. Да, ти си, приятелю. Аз съм Ninja Trap VG, както виждате. Ей го е Ninja Trap. Ей, какво всички му влепват Ще тук. момичите. Какво правите вие двамата тук? Виждате, тук е Миха Пейн, с който не говорим. Ей, анонимния, я поставя. И това стак тук. Анонимен. Аре да почваме с Skywars. Айде. Така, скинчето на знака. То го се изкива. На 3 скачаме. 1, 2, Аллах Акбар. Иляне. Сега дали ще дойде и Миха Пейн влезна на халникът. Не, ме там се. Аз не ги намирам. О, има музикална кутишка. Защо аз не ви... Аз съм до Миха Ето го, Пейн. Бургер Мурдер. Аз съм до Миха Пейн и ще го убия. Здравей. Убий го. Здравей! Как си днес? Абе хора, вие знаете как да инсталираме някакъв мап да дропър? Ами аз знам. Мога да го сложа на някакво. Ами аре да, защото му аре да играме. Вита ще го сложа. Не, на Вита нещо не мога да се влиза. Ти не можеш на твой кашон да си сложиш. Кашон. Много кашон забива. Кашон. Ева ти умрели, дай ти ми даде това. Кашон! Вичам като ти да мъзна на Вичам. Чао, кашон. Сега не аз после. Има дървобат. Кашон. Мангасария в остров сервер го е заврял, да не го намеря. Тя не ми обижи компютъра, ей. Как дойде, нали, славна ми, бе. И както видяхте, Юли замина. Нали дърво? Тук няма дърво. Да, с хубавия ти хак. Тук няма дърво. Има дърво! Аз не съм с хак, Юли. Не си има друг. Патка. Не съм с хак Тайра. Не си има друг. Къпа стигна там, бе! Всеки играе със себе си тук, Юли. Направо. Сега ще ви изчакам. Да, да почвам. Не бе, изчакай ни бе. Вие свършите след 5 часа. Еми, толкова, колкото Аз си знам яката команда, като поръчате. Ако не. Ето го и това, който ще му убие. Ето мен ме уби този мангал. Хората типа да гледат нас. Ние се убихме взаимно стоя. Да, аз бутнах брадовчет. Айде бе. Те такава. Така, да, аз съм, да. Трябва вече да знаете аз какво имам, какво използвам. Защото видяхте моя флай, колко беше красив. Да, аз съм, все пак аз съм вип, нали, имам право на хак, нали, да. Имаш право на хак, защото си вип ли? Аз мисля, че точно като си вип, много гад повече. Стига. Чакай. Виждате стоп, не обиждам. Аре бе, кога слушвате бе? Не! Леле, бях на косъм добро. Повече няма да го позволя. Аре, ще ви изчакам. Ама, ти умря ли? Еми да, не това. Ето това кулшар тук ме бутна. Аз останах с 2. Идиот. Сега ще се енчам. Оя. Аре, приключвайте, че ми се играе бе. Бейби, взе диамант. Юлиане! Опа. То как ми изненадава. Кое е по-добре, Knockback или Sharpness? Ето ми. Ето го и Бургер Мурдер. Нинджа кула. Чакай. Нинджа, аз ще чекам аз. Рита, аз умирай по-бързо. Аре, Рита, махи се оттам. Чакай, бе, мога да спечеля, никога не знам. Отпадай, бе, кой те кара печели. Загубеняците печелят. Сега ще умре. Умри, бе, как мръсна, умри. О, убих. Айде, идвай по-бързо. Ама, чакай. Бил ти гръмък, аре бе. Не сме се спали.
И останеш... Аре бе, Рита, само тебе чакаме. Какво се тутка? Чакай малко. Станах с един Алекс да пес. Той е много красив. Само Къде е той, бе? Ето го. Ма, той имаше... Той има Ендър перла! Взимам я. Аха, нека ти. Даже 2 Ендър перли. Аре бе. Абе, ние трябва да скачаме. Не чакаме. Не. Абе, падай ти. Нека What? Сериозно ли? Рита, само представя се да се докачат. Умри. О, спечелих. О, добре. Айде, на най 3, 1, 2, 3, аре, скачаме, айде. Айде, то Юли. Аз съм Айде, ето ни тримата сме. Listen up. Бъргър Мърдър е точно до мен, че треф е на майна си рай. Ето ме пред тебе, ма. Ето те. Така както виждате, как водя. Мале. Звездите около... О, и това ми изкара къл. Добре подготвя. Бати. И аз пак имам 5 диаманта, но нямам една тъпа ендър перла. Мама. Искам ендър перла. И тук има... Да, гледай, и пак... О, пак диаманти. И пак диаманти, ай стига, бе! Бах, това ми е на късмет. Нали има дърво? Има дърво, супер. Не, Юли, не посмей да дойдеш. Не при мен! What the fuck, къде отиде това? Юли, как да ти е? Аз си още една, Рита. Са... Бал, мам. Аз ви гледам как се биете. Умри. На малко. Мерси, Юли. Обичам. Мерси, бе. Да, мерси за Дай меча. това едно хапа си. Мерси за меча. Мерси, мен ме пратиха на лобито. Леле, помислиш, че някой ме бие. Мен ме пратиха на лобито. Да, бе. Рита, сега се взема твоето. Да, аз забих във въздуха. Не можеш да ме оцелиш. Аре, Рита, приключвай. Айде, скачи, Рита. Така че това път няма да скачаме. Не може да ме оцелиш. Ние трябва да скачаме. Няма да... Чакай, ще. Не. Айде, 5 минути скачаме. Ма тя няма да свършила и до 20. Аз мисля, че клипа вече само 10. Какви 10 минути, бе? Ти вред ли си? Ти чуваш ли се? Ние почнахме някакъв... Клипа е... Кой ме бие? 10 минути, просто Клипа не е 10 минути, 8. Дум. гледаме 2 минути разлика. Абе, стигаме целите с някакви снежни топки, бе, всички сте срещу мене, ме гадини мръсни долни. Аре, след това да играме Survival. Утре, т.е. Даже и братчет ти е... Аре, бе, толкова. Дай го е, аре. Как аз тук съм снимал ютубърите на това, гледа, имам 5 сезона на... Те скочиха, аз им се гъл. Не ме оставихте на мира! Аре, Рита, скачай. Кидай! Скоквай надолу. Ще виеба майката. Лоша Рита. Много стен. Лоша Рита. Рита, те видяха как не ме изяда да му уби. Как нови Много грехотачи са достойности. Маха. изядам баба. Аре, Рита. Скачай. Чакай малко. Ама ще ви еба. О, путаха те. О. Просто не мърдал е. Печага, по-става. Печага, лако, но те Хей, секси. Айде, бе, хора. Да, бе, няма. Рита, аре, върхай се, бе. Чакай малко тука. Гъджа! О, гъджа! Да, супер. Абе, Сега станах също някаква дайматка, която ще ми ебе майка. Така само чакаме Рита. Да, съм. ние за какво снимаме Моля тогава? те, не идвай! Не. Нинджа, ние за какво снимаме, като само я чакаме как си. Умри. Ай, Юли. Целих! Спокойно, успокойте се! Добре, аре, Айде. скачваме на 3, 1, 2, 3. Аллах, Типа 100 Аллах Акбар, че троша главата. Аре, защо не му мръдна? абе се стюпи. Аз колко... Супер. Аз тук в момента давам скина ми. Стига
точки. Че... Мале, не си избрах кит. Това е лошо. Ето го Нинджа Треф! Ето го Нинджа Треф! Ето Виждате я ли го? бюти дай си гърл. ти. Държи. Ето го и то, сандвич. Но това е ракета! Това пак е стар мап! Перво! О! Не при мен. Не, няма да хода при никой, аз просто се качвам. О, Ма чакай, ти горе ли трябва да се качиш? Как ще пристъпя на тук страни. Оу. И пак съм тук. Диамант. Гад мръсна хак долен. Видяхте ли го? Видяхте ли го? Леле! Саботаж! Надушвам саботаж! Аз сега ще виж побутам аз. Ето сачи. О, майко, стана гадно, стана меле. Ама защо той я идва при мен? Чу му уби! Еба ти говнито. Да. О, брати, аз по Брат ми не играе. аз Аре, бавайте, че ми стана тъпо вече. Ти тъкто умря на 10-та секунда. Аре, скачайте, че ми е смотано вече. Юля, аре, умри бе. Няма, аз съм се спря за тях, като ми седи в стена. Не, аре, умри, за да сме поне двамата. Я, Юли! Здравей, секси! Ой, не! Ще ме изядеш ли? Аре, ти. Търси някой да ме яде. Аре, тим, пичаго. Аре, тим срещу е то батал. Искаш ли? Чакаме Окей, аре, само. ми дай някакво оръжие. Дай ми някакво оръжие. Не, аз ще мина джъмпа тук, ще се първо да минем джъмпа. Ето, пи го то магастара. Газа, мечем газа. Кажи да. На колко си? 14. Рита, ние ли сме тим или ти той срещу мене? Ами... Не, моля ви, не ми Да, го жоба. Сега ще го убия. Първо. Той мисля, че сме тим, но аз ще го убия! Умри! Умри! Аре, бе, Юли, паде, бе. Няма. Оф. I am crazy. Аре, последна игра ще играем ти тръста там. Моля, кажи ми, че там има дърво. Чао! Оп! Гад, видяхте ли го? Видяхте ли го? Репортнете го, защото... То не само аз съм с хак. Ама аз и Нинджа Треф стимах, ще го пратя на админа. Ще прати. Той нощ. Аз ще го пратя на админа. О, не, аз ще го скачам. Аз искам да скачам. Абе, Нинджа Треф, дали взе нещо от честовете? Да, бе, то почти... Защо нищо не взе от честовете, бе? Няма дърво. Тук е препълнено с неща, човек. О, и аз съм имала чест. Аз па съм имала чест. Аз съм имала през цялото време. О, тук не се разберем. И съм нямала даже и меч. О, да. Гад мръсна. Аре, падайте, бе. Гад мръсна. Какво толкова искаш? Батал. Добре, връщам. Не ме убивай, връщам се. Връщам се, не ме убивай. Не ме убивай, не? Аре, некой да падне, бе. Издума меча си. Не. Алко. С камен направо. Некой ще падне ли? Скучно. Той. Защо не... Човек, не мога да се качвам! Ге! О, край, лошо. Шей. Какво се прави? Ама, бате, погледни, бе! О, Падай долу. Аз печеля. Знуд с хака видяхте ли? Напротив! Аре, Аз 3, с хака 2, видяхте. 1, скачай. Аллах акбар. Не се кита! И аз не можа. О, О, това пак е много стар мап. Защо не дал стари мап? Какво стана, бе?
Биха ли те? Това е някакъв крейзи кила ме уби. То с 2 удара ме уби. Бат, смута някакъв. Пате, как? Не, то е силен, то не го знам какъв е. То ме цели с... не. О, мага, какъв е то крейзи, бе? Как бе? Някакъв крейзи ме уби. Аре, скачаме докато не е дошъл, аре. 3, 2, 1, аре. Аллах акбар. Кой двойник? О, ец. Това пак е стара мап, стига бе. Добре. Защо толкова стари мапове? Така скучно. Яко е, бе. И А, припомня- две ендърперли, найс. Първо по средата, после при Юли. Не е яко. А имам още един треба. Ей, О, диаманти, още перли. О, и още перли. Звей. има някаква мама с това. Омага. Омага. Е, Омага. Омага. Fuck you! Die! Die, bitch! Die! Не ме уби. Fuck you. Да. Плаче ми се. Плаче ми се! Аре, и то замина. Мите пали нямате чакна. Окей, А, да, сега биеше ме чак. Рита, аре скачаме, той няма да падне. Шикей. Аз как ви чаках, бе? Е, гей, ела, бе. Гейл, бе. Кила с 0,5. А, не ме. Да, то с хак. Е, Рита, нещо. То крейзи! А, е. Гей! Awesome tips is crazy. Ей, ей, ей. Аре, скачаме ли? Айде, скачаме. Аре, 3, Искам да си... Тя слушаш един клип, да знаеш моят приятел. 1, аре. Скачайте. Аллах акбар. Майка! Ама майко! Ама майко? Аре бе! Аре бе! Аре бе! Какво си има и се гледаме тук? Защо? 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 Мен още не ме е телепортнало. Имен. Остат. Колкото Ой. има. Аре, пишете лоби. Кауе. О, добре. Тука е. Пишете лоби. Хора, аз се ставам. Best but ever. Ами хубаво, Юлка, аре. Бай. Хора, аз тя си казвам типа. Хора, аз си казвам типа. Добре, айде. Аз ще казвам чао утре. Чао, сексита. Обичам ви. Юли също ви мрази. Мрази. Дайте един дизлайк на Юли канала. За мен subscribe. Клипова. И така. Виждате моите червени блузки. И моите кафе. Айде, чао, чао. Мрази. Ето той. Ето. Той даже каза чао, че ми мрази. Къде си, бе? Рита, къде си, бе? Репорт от него на спаун. Айде, чао. Направете си. От него. Къде, бе? Ето е. Това беше. Дано клипчето ви е харесало. Абонирайте се за канала ми. Това беше. И довиждане.